И коса хора, аз съм Монстър и днес ще играем пак в Gameplay България. Това е четвърто нацеляване и днес ще украсяваме замъка. Бък замък. Ама че съм пък аз. Я дай тук малко експи, бедняк. Малко експи, бедняк. Ще гръмна. Пи експи. Да. Тим. Ок. И имаш ли скайп? Ок. Имаш ли скайп? Моля се да каже. Shit. Shit. И тук, както виждате. И така, виждате, той ще е с мене в следващите 3 видеота. Виждате го какъв е пичага. Чайте, сега ще му дам награда, че е много добър. Дай тук малко експи. Ти се нарича мил човек. Да, експи. No. Бе. Ето и се нарича скаперник. Искаш ли да те адна в партито ми? Ок. Итхи. Аз мисля, че ще му направи от началото админ хора. Кой иска ти? За... Аз... Искам аз да напия... Аз написах аз... Уле... Парти... Чайте... Тъпа... Цаца е пъта. Първо да приема и какво беше... Парти АЦ е път и Дани цъцепата. Какво да напиша? Какво да напиша? Знам, че малко странно, ама... Чек. Така, сега ще видите докъде съм стигнал аз до моето обзавеждане. Готово. И почнах тук вече да ни правя честрумчето. И като цяло добре се получава. Кензев. Не ще го помисля сигурно за Кензев, но Так. Еми, явно той, ако е ютубър, ще го знаете. Ще ми кажа ютуб канала. Снимам клип в него си. Имам клип в него си. Така. Очевидно не се праши.
колко пари може да си гласува на ден? Един. То е ясно. Всеки го знае. Или знаете ли, ако напрочно не пиша хом, по-бързо да стане, де. Ходи да идва бързо, че ще застрелям бързо с едно ендър перо. Тука... ще те добавя в рецепт. Как беше? Как е резиденцията ми? Аз не знам рецепт. Чакайте малко. Как е базата ми? Чакайте малко. Поп музика. Поп мюзик. Поп мюзик. Поп мюзик. Поп мюзик. Това как? Бек 78 Trusted. Така се добавя някой човек, ако някой не знае. Trusted в рес. Ето така, махате някой, чакайте малко. Така, го махате. Сега си аднат. Айде по България. Сори. Исках да оцеля крипъра. Оцеля крипъра. Хора, търсиме си дъма бронята, конската дъма броня и 2 седла. Майки 2 седла. Сега му няма да се кефи като циганчи на нова година. Сега ще му дам броня. Но до тогава да трае малко. Той сега да гледа и да плаче. Ще правим конюшня. Така реших. Так. Чай бе, нали 2 и на второто надолу. Така хора, това сега ще го очистя. Виждате колко е страхлив. Само че искам да ми има доверие. И сега ще го махна после от рез.
Знаете ли какъв е Ментос? Може да го използвам. Така. Така хора, като за начало ще направя рез, после ще погрежа за този пич. Стъкла. Ще има два стъка стъкла. Да оставя ли малко iron айтеми? Не. Как му казах само не. 3. Така. Сега какво ще ми трябва? Айде. И дърво. Най-вече брадичка. Една голден епока да има. Так. Накрая ще го убия. Хора, искам само да го използвам сега. Колко да му взема айтемите. Шегувам се. Аз се бъзикам. Ще ми стане. Ние с него ще се оправим. Тим ще сме. Не исках аз просто и те да се пошегувам с вас. Ако начала да си мислите, че го киля. Ако гледаш ти, аз се бъзиках мой. Аз се бъзиках. Само да знаеш, аз се бъзиках. Так. Опа, так. Някъде носа. Да, така. Какво? Хет. Скална, ми украл нещо, аз съм го убил. Там. Аз накрая може, ако не слуша то спионче, ако не слуша ви казвам, може да не оживей. И ето тук ще са ни конети. Както виждате, мисля, че е добре. Ето тук ще сложим почни вратички. Айде, да идва този тук. Този да идва. Така хора, търсиме конски неща, да. Търсиме яйца на кони. Всичко свързано с кони.
брони, яйца, седла. Така. Въжетото може да взема. Въжето може да взема. Моя грешка. Дома броня. Мотиката. Хора, накрая той ще се го ресна. Така. Сега ще ресна каштурката. Опа. Така. Така. Ето тук. Select vert как му удари create и ще се казва rock music и имаме си уляля. Така, рок в ресаси фрес. Чуйте, ще не да изчезна. Ще се крутя така на конче и много живот има. Язваме кон. Борбата на конете ще го кръстя. Где има коняк? Корняк. Корняк. Курник. Курник мазен. Ще насера. Добре, хора, ще му дам ябълки, къде изчезна. Това е моя кончук. Дано сега. Yes! Айде дъма броня. Касопи. Така. Так. Ай, за въжето. И така, хора. С този пич бяхме до тук. Надявам се да ви е харесало. Готов ли си? Да. Не си ме аднал фреса рок мюзик. Опитай се да отвориш вратата. Опитай се да отвориш.
Той да ми уби конете, че иначе аз ще го убия. Четири. Оня. Тъпа се. Чакай да вотна. Добре, някой знае да вотва. Чудно чудесата. Защото някои не знаят, а пак е изключително лесно. Но да, ако някой не знае как се вотва, така пишете воте. Там че няма в чата. Така пишете вод в някой сервер, натискате този линк и влизате в това. Ако разбира се не староблок да е. И така нататък и така нататък. Разбрати му. Май не беше добра идея тук да слагам такива. Grandfather. И така, кончетата ни са оборудвани. Той има само едно конче, където е моето. И на мен се играе много PvP, затова ще отида на Лара PvP и ще се мелим. И ще се млатим де. Моя грешка. Приготвил съм си ендър перли. Добре. Конче има тук. Лък. Това е нещо важно, лъка. Fire Resistance. Втора не ми трябва. Speed за всеки случай. Сила. Още ендър перли за всеки случай. Още един, ако случайно той се щупи, но едва ли ще стане. Силен меч имам, добре. Чакайте. Изпратиха ми поканата пътя, мой приятел. И така, търсиме стрели. Така, стрели. Ще разчитам на стрелите, очевидно. Защото много си взех. Но добре е да си имам. И
Така, още една ще се взема. И още една за спешен случай. Защото тя е една от най-важните. Тук запомнете. Защото тя е сила. Имам си Golden Apple 24. Ще стане яко меле. Само тежка. Чак стръпнах. За сила още една няма да си взимам. Мога да взема още една за спид. Така. Тоскари си докарал коня само. Беки, дали мога да го ударя? Май мога. Как да го опитомя? И опитамих конче. Опитамих едно добро конче, но оня колко Golden Apple изяди при този енчантначе. Добре, 31 ще ми стигнат, не да вземам един стак. Не съм... добре бе. Харпвп. То няма никой тук, хора. То няма никой тук, виждате. Бедно и пусто. Какво? Тук не мога да мятам Enter Perl. Не. Някой. ПВП. Някой ПВП. Айде, един учи. Бал втори, бал трети, бал четвърти. Някой да дава за голденка.
Не знам. Той е много. Зато и сега ще се го взема. Ще на War Casino. War Casino. Айде да имам късмет. Еми голден и палки. Ето и се нарича Суно Пъпа.
Не. Макс. Колко умирания? 27 умирания. Какво се прави? Има и други евенти. Били са наведнъж, и голяма работа. 32 години пълки, аз съм с такове. Не ме интересува. И да му е бил се ми тая. Само дето едно ще ми липсва. Меча. Само меча единствено ще ми липсва. Плюс нинджа. Айде шум там на оня. Може ли да взема някой айтеми? И така, хора, чао и до следващия епизод. Надявам се да ви харесва. Коментирайте, оценявайте и до следващия епизод.